Ранното ставане е един от навиците на всички богати хора. Когато те разказват историите си, всеки казва: аз ставам към 5, 5:30, 6 сутринта. Ако се чудите тогава защо не всеки го прави, ами трудно е. И точно за това реших да направя това видео, в което да ви разкажа как аз го правя, тъй като аз също съм сутрешен човек, който е доста продуктивен от сутринта и исках да споделя своите хакове, мисловни нагласи и трикчета, които ми помагат. Така, да започнем с нещата, които трябва да направим от предната вечер. Нещо, което на мен ми помогна изключително много, когато все още ми беше трудно да ставам толкова рано и така нататък, беше това, когато навия алармата на телефона си, да оставя телефона на разстояние повече от една ръка със сигурност, за да не мога да я изключа просто така и да заспя отново. И в момента, в който ми звънне алармата, аз ставах веднага, отивах да я изключа и така или иначе вече бях на крака, доста по-лесно ми се получаваха нещата. Второ нещо, което правя, в момента дори го използвам, е приложението Sleep Cycle, което използва вашият микрофон да следи качеството на съня, така и така, буди ви на 30-минутни интервали. Тоест, когато ви звънне алармата, то ще е в интервал, в който вие сте леко заспали, не дълбоко в съня си и няма да се чувствате супер убит, когато се събудите. Наистина е едно изключително полезно нещо за мен. Така, вече, самата подготовка още от предната вечер. Нещо, което мама дори ме беше научила като малка, е да си приготвям дрехите за следващия ден от вечерта. Тоест, аз знам сутринта дали ще ходя на фитнес, дали имам някакви задачи и избирам просто какво ще облека, за да може сутринта да не ми се налага да влагам тази мисъл, енергия, каквото и да било, докато мозъкът ми все още спи. Просто ги оставям близо до леглото дрехите, когато си измия лицето, зъбите и така нататък, взимам ги, обличам се и всичко отнема доста по-малко време. За алармите забравяйте да добавя. Не дейте да ги пренавивате през 5 минути. Знам, че си казвате: така ще имам още 5 минути сън, така ще се донаспя още малко, ще бъда по-енергичен, по-бодър. Ами не. Първо, още от вечерта по този начин се обричате на провал, защото вие си казвате: не вярвам на себе си, няма да мога да го направя, няма да се получи по този начин. И още оттам нещата тръгват на зле. Втората причина, поради която не е хубаво да го правите, е, че ще прекъснете вашият цикъл на съня. Не знам дали знаете, но сънят ни е разделен на различни цикъли, в които зависимо от кога се събудим, може да се събудим доста по-енергични или доста по-напрегнати, натоварени, уморени. Така, затова е хубаво да не пренавивате алармите, защото иначе ще влизате отново в цикъл, който ще ви накара да се почувствате много изтощени. Научете се да свързвате ставането сутрин с нещо, което ви носи щастие и радост. Например, аз съм човек, който наистина обича да си хапва и едно от нещата, които ме карат да ставам сутрин, първо е кафето, защото също обожавам кафе. Свържете го, например, с някоя ваша любима закуска. Просто да се събудите развълнувани, че днес ще си направите това нещо за хапване, ще ви бъде супер вкусно, супер приятно. Имаше период, в който аз наистина обожавах протеинови обесени палачинки и с нетърпение чаках просто това да закусвам. Другото, което е: не дейте да ставате по-рано, просто така, за да работите повече, въпреки че ако това искате, окей, но аз лично използвам времето преди работа да се насладя на времето за себе си. Например, колкото и да е странно, вече съм стигнала етап, в който просто сутрин чета книга или 10 минути се разтягам, правя йога, уча за нещо, което ми е интересно как се случва. Тоест, днес исках да гледам масаж, който подпомага редуцирането на блоутинга в зоната на корема и просто разучавам такива някакви интересни. Просто е нужно да го свържете с нещо, което ви вълнува, интересно ви е и бихте правили с голямо желание. По този начин ще си набавите малко допамин, защото ставането сутрин ще е нещото, което е било трудно, а сега пък ще получите нещо, което ви харесва. Ако се задържите в тази рутина, да ставате всяка сутрин в последният момент, да течете, да бързате, да сте под напрежение всяка сутрин, то къде отива щастието, къде отива времето за мен, къде отива хубавото начало на деня? За мен това да ставам рано е пряко свързано с щастието, което си набавям от нещата след това и така не попадам в капана на това да търся постоянно щастие, защото няма такова нещо като аз ще бъда щастлива, когато получа това, аз ще бъда щастлива, когато дойде еди си кой момент. Не, това са пълни глупости, щастието си го изграждаме сами и за всеки то е абсолютно различно и различно нещо може да му го донесе.
Знам, че със сигурност ще има и някой, който ще ми каже, ама на мен ми е трудно да заспя, аз не мога да заспивам рано и така нататък. Никой не е казал да заспивате твърде рано. Просто трябва да си поставите рамката да имате поне един хубав 7-8 часов дълбок сън. Нещо, което аз използвам е първо след вечеря пия магнезий, който наистина ми помага да се унася много добре. В по-зимният период пия чаят Deep Sleep. Ето тук ще оставя снимка. Също така, много е важно да нагласите нещата в спалнята ви, така че просто да ви унася, да ви е комфортно, да ви разпуска. Аз съм си взела нещо, което е в фигурка на астронавче и излъчва като звездички на тавана. Това ме кара да се чувствам доста комфортно в спалнята. Вечер също в зимният период обичайно си пускам звуци от камина. Самото пукане на дървата е един мой любим детски спомен. В по-летните периоди можете да си пускате. Има доста YouTube видеа с музика или звуци, които подпомагат заспиването също. Дете сега да ми казвате, тази какво ви говори, аз не мога да ставам в 4-5 сутринта. Ама никой не ви кара. Дори един час по-рано от това, което ставате по принцип е предостатъчно и е изключително добро начало за това нещо. Ще имате изключително много време за себе си. Дори в книгата около 5 сутринта се казваше да се става един час по-рано от обикновено, в който да го имаш като време за себе си. От вечерта трябва просто да дърпате завесите в спалнята, за да може сутринта, щом изгрее слънцето, просто да блесне светлина в стаята. Дори има наука за това нещо, защото нашите optical nerves усещат светлината и веднага, щом започне да изгрява слънцето, дори да сме с затворени очи, ние пак ще го усетим и ще се събудим естествено, без просто от дълбок сън да се събудиш отново в тъмна стая. Още със ставането има две неща, които може да направите. Аз обичайно започвам с психическата подготовка. Първо, още докато си пия кафето, сядам на дивана, на стола, където се чувствам комфортно в момента, затварям си очи и започвам да манифестирам. Манифестиране чрез визуализация. Представете си буквално животът ви как искате да изглежда и как ще бъде като на филм, както се върти в главата ви. Колкото по-често започвате да го правите това нещо, толкова по-ясно и лесно ще ви се струва и толкова по-бързо ще го привлечете. Гарантирам ви, това работи всеки път. Всеки път. Второто нещо, за да може да събудите тялото си хубаво, е добре да направите някаква физическа активност. Дали ще е стречинг у дома, ще се разтягате малко, няколко клека, една бърза разходка да разходите кучето или просто е така за 5 минути да поемете дълбоко чист въздух навън. Изключително много ще ви помогне да се събудите, да се чувства тялото ви тонизирано. Аз съм човек, който мразеше тичането от дъното на душата си през целия си съзнателен живот. Но, откакто съм в Германия, имаше период, в който нямах възможност да ходя на фитнес заради работата ми, но аз изключително много исках да проявявам някаква физическа дейност и започнах да тичам сутрин преди работа. Ставах, обувах си маратонките с голямо нежелание, в началото го правех, но в един момент започнах да обичам тичането. Просто чувството след като тичаш, самото ти тяло се чувства буквално напоено с един чист въздух, тонусът ти е съвсем различен, настроението, всичко е много по-добро. Наистина нямате идея колко много пъти са ви задавали въпроса как ставам толкова рано, откъде имам тази енергия и така нататък. Ами на мен също ми е трудно, нямам енергията доста от дните, гарантирам ви го това нещо. Трудно е да се научиш, трудно е да свикваш, но знам защо го правя. И причината е, че аз наистина искам да бъда най-добрата версия на себе си. Не просто масата хора, които всяка сутрин будят се с нежелание, мразейки работата си, шефа си, всичко и просто отиват на работа с нежелание. Оттам нямат търпение да се приберат обратно от дома, където не правят нищо, пак си лягат и така минават целият им ден. Ако вие искате да сте от тези хора, окей, спете доколкото часа искате, пропилявайте си времето и живота, но аз съм от хората, които се наслаждават на живота. Наистина, дори разходката сутрин караме да се чувствам щастлива. С нетърпение след това чакам закуската. С нетърпение отивам на фитнес и се забавлявам. Живота е за да ни кара да се чувстваме добре. Не дейте да го живеете нещастни. Просто станете, размърдайте се, живейте го този живот. Толкова е красив и толкова хубави неща могат да ви се случват постоянно. Стига толкова усилия да направите. Толкова. И сега, с края на това видео, искам да ви дам едно домашно. Искам да решите. Утре, когато станете малко по-рано,
за какво ще използвате времето. Дали ще да четете книга, дали ще да си направите някоя ваша любима закуска, дали ще отидете на кратка 5-минутна разходка. Изберете си просто едно от тези неща, поне едно от тези неща. Дори да не станете утре 1 час по-рано, да станете половин час по-рано, това пак е голям напредък. Искам това видео наистина да ви помогне за тези неща. Не искам да е просто някаква информация, която сега чувате и след малко забравяте. И за това много ще се радвам да изпълните тези домашни. Така, избираме едно нещо, което ще направим сутринта, когато станем и което ни носи щастие и допамин. Второ, искам да направите 5-минутна визуализация. Просто седнете и визуализирайте живота, който искате да имате, като на филм, в сегашно време, сякаш сега го изживявате и почувствайте тази емоция. Това беше от мен, мили мои. Надявам се това видео да е било полезно поне на някого.